Седи, къхти, сяка се е насъдила на пълк. Сурови домати, ама сирени, а пък лук с боб, ма той да ни го помириша, камо ли да го кусна. Френч Био Кичън, болюбес, или можело, алпийско някакво щастливо теленци на котлетки. Ама, дрипла. Ама той баща и с братът са бръсни. Яде печен крумица с хляб. Тя болюбес. Ох, то барем да приличаш на нещо. То и на чума, и на холера. Ако я срещнеш, просто да си плюиш паса, 3 дни да бягаш. Аз отивам малко в клуба да попея в хора. Аз отивам малко тук в сдружението, малко да потанцувам. Ма какво беше той чудо, бе? Какво беше той нещо в този град с мода, бе? Ма то де има българска кокона, само пей и танцува. Ама чуда се аз, ма къде ходят от време на време, да не мога да ги открия? А те ходили в казиното покер да ми играе. Как си и като гледам, значи как страда, ма как слабе, как взеха да му светят ушите и вика ми се страшах, викам това чума момчето, ми конията с кошуна, бре. Ма тя сама няма да се сети. Аз почнах Джунио сладко да варя, тя седи. Вземи напръчка, че е подгонив за праждовство там при тяхните. IT специалисти, индийци, богаташи, бизнесмени. Иска вика да се настани да са омъжи, затова и пращат и барнини. Отиваш и почваш да я хвалиш. Нали мило ми, мой брат, усеща се. Той на мен се е метнал. И като се спретнах, како си ике, още на същата минута. Като излязах, дещо имаше клуб, сдружение, асоциация, всички ги обиколих. Ама тя нашата наука, ама тя интелигентна, ама тя оправна, ама тя полиглот, ако викам красотата и екзотика. Значи друго такова няма. Защо се притесняваш? Малошичко ли те тук във Виена? Стой си още и зимата. Ето сега ще почнат баловите, па защо ли учиш тия танци, па да се повеселиш, да си потанцуваш малко. Сике обиколих града на кръс, оцарях, потретих и не съм мина половин година и я сходихме на бърза ръка и я венчахме за едно момче от ВВВ-то. Наше момче, но на майка и на баща с 3000 заплата. Окачихме моята на върта усетно, да му лекна на наш тройко и най-вече и на мен.